Здравейте хора, аз съм Бокс 500 и сега и тук при мен е Владко 00, кажи хай. Здравейте. И сега тегла томбата в Adventure PvP. След малко ще излизам, знаеш. Окей, уинъра е... Владко 00! Ти печелиш томбата. Yes! А да видим дали се е абонирал и е харесал. Направил си го, нали? Да. Еми, ще проверим, че хората да не кажат, че мамя. Ти мами же. Да, ясно. Аре да го психо. Коне. Окей, Това е. не виждам да си се абонирал. Къде съм се абонирал? Добре, той се е абонирал, май, обаче не виждам къде. Ти още горе ред пише абонати. Там ти изисква кой се абонира за тебе, кой не. Добре, той се е абонирал и приемаме, че той е победителя и чао до следващата томбола в Adventure PvP. Кажи чао! Чао.